Ако имаш инсулинова резистентност и искаш да ослабнеш, следвай тези 4 правила. Номер 1. Хранене. Избирай храни, които държат кръвната захар стабилна, като месо, яйца, зеленчуци богати на фибри и пълнозърнести продукти. Избягвай напитки с захари, бързи въглехидрати и силно преработени храни, защото те рязко вдигат инсулина и ослабването става невъзможно. Номер 2. Добавки. Това са витамин D, който подобрява чувствителността към инсулин, магнезий и глицинат, нужен за правилния метаболизъм на глюкозата, цинк, който подпомага секрецията на инсулин, и алфа-липоева киселина, която подпомага усвояването на глюкозата. И най-вече избягвай добавки с хром. Номер 3. Силови тренировки. Колкото повече мускулна маса имаш, толкова по-ефективно тялото използва глюкозата, а липсата на тренировки означава по-малко мускули, по-лоша инсулинова чувствителност и по-голям риск от диабет тип 2. Номер 4. Стрес. Хроничният стрес повишава кортизола, който директно влошава инсулиновата резистентност и стимулира натрупването на мазнини около корема. Качественият сън и физическата активност са задължителни. Последвай ме за още полезна информация.